Тъпо е да се смята, че отвънка без да влезеш да отвориш машината, ще кажеш, че ето, той е пластир тук или той е къс метал или челно поставен. Може да държи там радиостанция или да има някакво значение за някакви прибори. Или електроустройство. Това може да се констатира, че е приправен така отвътре, обаче най-вероятно танка е бил приправен по няколко пъти, има версии. По 5-6. Те са много ремонтно пригодни, по 5-6 пъти и даже след загиване на екипажи са били преизползвани. А куполата на Т-34-85 е стъпила на базата на една купола от по-късните КВ-85, като ето този, или ето този, които по-късно са преработени вече към ИС-1. А изначално уръдията F-32 или F-11 на Т-34 и на КВ, чието куполи съм пресъздал тук, са абсолютно еднакви. Разликата е само в бронята, защото КВ има не 45, както е било от начало на Т-34-41 година, а между двата варианта, между 60 и 75 мм броня, която постоянно е усилвана. И по време на битката там за Харков, мисля, че беше успешно Сталин изпраща Жозеф Котен да отстранява дефекти, тъй като неговите конструктори там са преваряли до безбожност и не такива брони, които толкова отежняват танковете, че по време на атаката на Харков, третата, мисля, че беше закъсват и тя е отбита. Имало едно такова екраниране, 30 мм слитъци, на без това отежнената броня. Имало и проблеми с редукторите с скоростната кутия, особено при млади водачи, които не могат да работят добре с скоростите. Хъркали са, мъркали са, бързали са да вкарват скорости по време на ход, когато минае през някакви неравности и много от танковете са били потрошани. А това е версията с 152 мм оръдие, което в Русия се смята и за танк, но отгоре на 152 мм гаубица. Именно за борба с тях германците замислиха Пантера и Тигър, като при Пантера, например, излизат от традицията и ползват готови елементи на замислите от Т-34 като наклона, например, на бронята, но с друго оръдие и друг двигател, тъй като имало план да копират Т-34, след като Фолкенхайм е отишъл още там при Брест, изтеглили са някои образци за изложение в Германия. Впоследствие се оказва, че те не могат да ги копират, тъй като имало прекалено много съдържание на алумин в двигател. Отделно танка е работил на дизел, което също би усложнило работите, тъй като при германците дизел е ценен за флота. Не случайно не преминават на дизел при танковете. Но заемки от Т-34 виждаме даже и при Кралския Тигър, чиято купова ето обтекаема, или по-скоро даже от ИСа след Втората световна, една камара конструктори на танкове взеха пък да се рядат часовник с руснаците и техния опит. И тук по нея започнах с тия Пантера и Тигър, за които говоря, и тая подвеска на Книткамп, абсолютно идентична и стая на Кралския Тигър. Ще стигна и до сраженията на Драва. Там е възприета една такава тактика за играеща група, когато тръгнат в атака Кралските Тигри по един път. Има и такъв случай, скрити в купи слама в унгарската пуста, каквито не липсват, или в някакви изкопи, Т-34, които са много маневрени, се оформят по единични машини като за играеща група. Да не говорим, че в такава маневра веднъж даже с 45 мм ни руснаци унищожиха две Пантери, а това оръдие му викаха прощай родина и някои го подценяват, като смятат, че е верният начин да бъдеш унищожен, да водиш бой по германски танкове с него, но при
Панцер 3, Панцер 4 е дал какви да е резултати. Той заиграваш танк, излизаш от купите, открива огън първо по първата машина, като блокира хода. Като я унищожава, открива огън и по последната и тия танкови по средата опитват да обърнат. Да го търсят, да водят челен бой, обаче в скрити позиции за тях има различни оръдия, най-често 76 мм, които обстрелват задната им по-слаба част. И какво се получава? 34-ката, която е маскирана, може лесно да манипулира на терен. Той е мастодонт, кралски тигър, който е примерно една пътна артерия, дори да върти купова, ще го завърти за 1-2 минути, което е доста бавно. Даже и да рече да се обръща, задната част, която е доста слаба, е обстрелвана от оръдие, не дай Боже там да има и реактивни установки, защото всяка битка е различна сама по себе си. Да не говорим пък, че ако се обърне пък от самата страна да води бой срещу оръдията. Ако открие къде са маскирани, 34-ката с лекота ще проши тази задна броня или тук на двигателния сектор, който колкото и да е обезопасен, не е повече от 30 до 40 мм и 60 мм до 85 мм оръдие. Поне от 500 метра би го пробило. Така че са много завишени тия категории и възможности на кралските тигри, особено които са едни доста неуклюжи звер, както казват руснаците на терен. Те настъпват и в една формация известна от германците като формация Клин. Пред танковите върви мотопехота. Да се го представям ето с тия макетчета, които малко съм ги да изменил. Не са с картешници и МГ, а с калашникови, по мои съображения за нещо. По тия времена мотоциклети има остатъчни количества, но те вече почти не се произвеждат. От тия фирми Национдап и Ромел, БМВ също. И защо не се произвеждат? Защото ресурса вече не достига и се прехвърля към производство на леки бронетранспортьори, тъй като мотоциклетите се оказват доста уязвими. Но за такива групировки разузнавателни, да разузнаят положението на фронта, те достигат. А след тях вари Хард Рок, викаха тежката групировка от точно тия кралски тигри и тигри. След тях са медиум танковете, разположени Пантери, Панцер 4, Панцер 3, ако има остатъчни количества, и най-назад е тежката артилерия от 88 мм Фердинанд Хеншел, имаха и 128 мм оръдие. И назад вече е леква пехота, авангард снабдяване, ариергард, извинете, снабдяване, инженерни сили и т.н. Но както и да е гледаме, германците са били много добре организирани и се получава, че при такова настъпление засадите са на някои от фланга отстрани, някъде с танкове са скрити мешки, както се казва, от оръдие 76 мм и тежката артилерия би и тук с право мерене, даже българската артилерия била принудена да води огън вече с право мерене челно. Но другата същност е, че тук се поставят минни полета, беше записано еди колко си километра, над 100 км, мисля, че беше минни поле, са поставили даже пред българския фронт сапьорите ни. Когато германците пробиват първите километри, защото те пробиват реално фронта, минайки река Дунав, тия тежки танкове някак са прехвърлени с шлепове или с понтони, няма значение. Река Драва, извините. Мисля за Дунав и говоря друго. Стигат тук до минно поле, някои машини може би са били засегнати, заграждения, усещат се и обръщат хода на обратно. И в този момент тая странична артилерия, която е или заиграващи танкове, или самоходки може да бъде,
или даже скрити някъде оръдие, докато се обръщат да огън по бордовете им, се обърнат на другата страна, друга засада. И тая перфектна засадна тактика на мешките дава ъефект. Смята се обаче, че от преки попадения с право мерене, ако не е подходящ ъгъла, кралски тигър е имал с 50% повече устойчивост от стандартния тигър. При попадение, ето тук, повечето снаряди се отскачали. Аз сега малко се съмнявам едно 122 или 152 мм оръдие гаубица. С уния дългите оръдия, които сега ги има в съвършенстван вид и в българската армия, ползват се и в Украина. С нещо би бил затруднен от кралския тигър, тъй като той е доста тромав на терен, плюс това бронята му прекалено е преувеличена като качества, а има един сериозен недостатък тук при челните редуктори, характерен за пантерите и за кралските тигри. Остатъчни количества, като са служили даже във Франция, се забелязва, че след едно-две учения, тук водещото колело и металната част от него са се разцепвали поради лошия метал и умората му и поради голямата маса, тъй като тук минава основната част от натварването. Тигър и пантера имат една доста незавидна част от действията си по време на началните си детски болести на Курската дъга. Самозапалване даже вътре на двигателния сектор. Но при кралския тигър се смята, че на пресечена местност се движи с 13 км. От общо обявения запасен ход 110 км би изминал едва 32 км. Общо взето от 65 до 70 тона по време на модификациите танка става доста неповратлив. Отделно да говорим, че не са произведени повече от 490 бройки, тъй като той се оказва в един недостиг, тъй като там е липсвало разни покрития секретни, плюс мети, плюс легирани стомани, каквито в момента на влизането вече на съветската армия в Германия са абсолютно в липса. Книткамп подвеската, макар да има някои предимства според някои автори, се казва недостатъците. Другото, което трябва да говорим е, че германците обичат следват една тактика, която е била още от англичаните тествана Първата световна с едни доста допотопни средни леки, извинете, и тежки танкове, но тук тя е една друга стратегия, продължителка на Секsen Майниген на Молтке, която прераства в Гудерианова стратегия, т.е. плановете на Шлифен и Клаузевиц. Бисмарк, макар и усъвършенстване пред призмата на Рязанската школа в СССР, където учи Гудериан, пропускат да кажат в тия литератури, обаче сега се сещам за максималното насищане на фронта с броня, тактика на клинове с бронетранспортьори, лека техника, влекачи и след това въвеждане на по-тежко оборудване, което е създадено от един обикновен офицер на име Вили Крепс.